В момента, в който бяхме решили, че се отказваме, имахме късмет с една чудесна рибка. Отново не е от най-големите, но все пак разпер. Ще има възможност да ви я покажем. Опитите с воблери дадоха резултат. Рибките са изключително агресивни все още. Явно са доста активно хранещи се. Може би 30-35 см риба. Нещо попаднахме на детската градина на разперите, но пък удоволствието е невероятно. Те просто си кълват. Има ги рибите тук. Може би са някакъв пасаж с еднакъв размер. Предполагам, че да. Не големи, но приятни рибки. А по-интересното по-късно ще имам възможност да ви го покажа по-подробно. Наистина си заслужава човек да има нещо такова в кутиите явно. Втората ми поредна риба на него. В тестовете и разглеждането на местата специално на мен ми донесе около 3 или 4 разпера вече. Изключително успешен се оказа. Както забелязвате, и цвета е синичък. Отново синичко. Малък воблер, около 6 грама, 65 мм. Lucky Craft Short Bill.